трябва да се ожени. Крунчо, това ти ли си, бе? Я съм, бе. Кум си, Траса? Кум, кума, бе. Кажи къде да намерим. Ясночки, тези хора са дошли нещо на Траса. Децата трябва някой да ги кръщава, кум се търси, ме. Да му върви сладка приказката, да. Съгласен с тебе, каквото кажеш. Но се забрави, ме от невясточка да може избега. Има пари. Въпросът е да не прекаляват. Не дей за тебе, за младите деца.